Здравейте, приятели! Вие сте с предаването "Щастлив живот за всички днес". Дами и господа, краси и емо... Здравейте, скъпи приятели на "Щастлив живот за всички днес". Вие сте в това предаване. Ние сме този път с Николай Наков, заради което обещахме миналия път. Изпълнихме си желанието, защото ние в нашото предаване си изпълняваме желанията и както може да се досетите сами, това е изпълнено желание. За поредна година ще говорим за нещо, което на нас ни е много интересно, а именно това е разликата в видеообработката и дали може по някакъв начин видеообработката и същевременно изкуственият интелект да бъдат в наша полза. Не. И да опитваме да бъдем по-добри хора. Не. И да съумяваме да живеем в крак. Не може. И с компютрите по един и същи начин да можем да си помагаме, а не, разбира се, да си пречим. Как няма да си пречим? Това е Емануил Костадинов, който е компютърен специалист и е специалист в всякакви други неща. Специални ефекти. Например. Не, че съм, ама, например, образно казвам, да речем, че съм. Но разбирам и не малко. Говорихме по-рано и за синия екран. Днес отдаваме почет към синия екран като нещо минало. Като нещо, което е от вчера. Като стар вестник. Нещо, което до вчера използвахме и му се радвахме и всички попивахме от благата му. Сега ще го изхвърлим, е така. Както и да е. Не искам да навлизам в подробности, обаче това е за много хора, това си им е хляба. Хора, които работеха с син екран, сега какво ти изрязва изкуственият интелект, дойде и ти изряза сам синьото около главата, нали? Около косата. Няма. Хората, които го правиха това нещо механично, тях вече ги, какво? Няма ги. Не знам дали знаеш, Къде са тези хора? Войчо ми беше такъв човек. Той изрязваше хора на син екран и загуби се той. 64-та година беше първият човек, който изрязваше друг човек на син екран. На Луната. 69. Не е бил на Луната, но в крайна сметка това не са чак толкова важни неща. Сега ако ще си намираме някой как ще се лъже и ще си измисляме истории, които не са верни, аз не мисля, че е вярно това. Да. Че първият човек, който е стъпил на Луната, какво за него? Казах, че Това е днешно време, изкуственият интелект бърка всичко. Хората буквално не знаят къде се намират. И какво да правят. И остави другото. Всеки вече няма цел. Изкуственият интелект ще му свърши работата вместо него. Аз смятам, че като човек, който съм абсолютно запознат с технологичния напредък и смятам, че човек трябва да върви напред в живота и да се развива и смятам, че... Говореше с него. Моля! Всеки ден използваш изкуствен интелект. Абсолютно тъпоти. Без дори да го разбираш, ти вече си това са страшни глупости. Към него. Че дори не си мислиш, че не си зависим, а също си зависим от изкуствения интелект. Самия факт, че ти дава микрофона, означава, че ценя твоята гледна точка. А това не е така и ти дори знаеш, че лъжеш в момента. Аз нямам нужда от микрофона. Окей, добре. Тогава, щом нямаш нужда от микрофона, така няма да го получиш изобщо. Защото